Айде! Че запал цигарата, бе, каза, запал цигарата. Нещо такова. Да си запалим цигарата, че. Бегай, бе, ке запалиш, гледаш ово. Запалим- Дай друго нещо нам, дой, кисела вода, стоп. Абе, дека им моген, че да запалим това цигарата. Гаси да се лаги в затвор. Ке затвор да забав. Как е гаси? Не ти ме огън. Дай нещо, секирата, тръчи от секирата. Литай, бе! Литай, тръчи, литай! Сега ще направиш, бе. Леле, да беба му! Люко, тръги се, барети се разпреди да му намахи. Гледаш ово! Те ти вода, стиже! Не, да ме секирата, бе! Ще няма да тръкия, бе.